Здравейте! Ето, че дойде време и за клипчето от последната седмица от моята бременност. От днес официално вече съм в 39-та седмица. А всъщност, когато се изчислява термина в рамките на тези 40 седмици на бременността, всъщност 40-та седмица пълна няма. Самия ден, в който е определен термина, се явява първия ден на 40-та седмица. Тоест тази 39-та би трябвало да е моята последна седмица от бременността. Когато започнах с тези видеоклипчета, имах чувството, че това е толкова далечно бъдеще. Наистина струваше ми се много-много нереално кога ще се стигне до тук, но ето, че се стигна. Това, което се случи примерно в последните дни, знаете, че аз имах няколко фалшиви сигнала от бебето. Чудихме се дали наистина започва родилна дейност. Това доведе до редовно посещение на моята лекарка, за да правим, ако не всеки ден, то поне през ден, запис на тоновете на бебето. Всъщност това не е нещо необичайно, това се прави и без да е имало такива фалшиви сигнали в тези най-последни дни. Това, което забелязахме, е, че когато лежа по гръб или така леко на една страна, това не влияе добре на бебето и има случаи, в които тоновете на бебето започват да спадат. Веднага, щом се обърна хубаво на една страна, било то надясно или наляво, нещата се оправят. Според моята лекарка, това се случва при 10% от жените, при които е по-висока чувствителността на тази вена, която бива притискана от матката, тъй като в момента, нали, тя е вече с много големи размери, доста тежка. Това означава, че трябва през цялото време много да внимавам, да не лежа така директно назад отпусната, както и въобще да не лежа по гръб, а през цялото време да бъда обърната или хубаво надясно, или наляво. Това е доста стресиращо, поне за мен, като знам, че ако неволно се легна по гръб, по някакъв начин това може да навреди на бебето. Говоря за нощно време, когато това би могло да се случи несъзнателно. Разбира се, през деня, когато съм будна и когато всичко е съзнателно, естествено внимавам да не се случва. И когато съм в къщи през деня на хладно, защото в момента температурите навън наистина са доста неподходящи за разходки, особено, нали, и за бременни. Но наистина, откакто разбрах това нещо, че трябва да внимавам в никакъв случай да не лежа по гръб, не мога да спя хубаво. Тоест през цялото време спя, но в един такъв полусън, защото тревогата да не би на сън да легна по гръб, постоянно я има някъде витаеща в главата. И заради това последните 3-4 нощи са едни такива странни. Все едно спя, но не съвсем. Така или иначе това ще ме очаква, така че е нормално. Лежането на само наляво или надясно води до болки в ребрата. Тъй като килограмите вече наистина са повече, когато наистина се лежи само на едната или само на другата страна, в един момент при, не знам, може би някакво натрупване, ребрата, които се падат от долната страна, започват много да болят. Но това може би е нормално за тези последни дни. Това с невъзможността за лежане по гръб може да има така и една интересен аспект по време на самото раждане.
това би могло да е някакво притеснение за слагане на епидуралната опойка. Защото лекарката ми обясни, че след като се сложи епидуралната опойка, е добре да се лежи по гръб, а пък при мен всъщност това няма да е много добре. Така че ще видим какво ще се случи в процеса на раждането. Надявам се всичко да е наред. Опитвам се да не се настройвам как ще протече раждането, както и да протече, каквото и да се наложи да се случи. Дори да се наложи, примерно, да преминем към вариант секцио, не дай Боже. Дори да се наложи да няма пък епидурална опойка. Ще видим как ще се развият нещата. Каквото трябва, това ще бъде направено и това ще бъде изтърпяно. А пък надявам се наистина нещата да минат по лесен и по бърз начин. Друго интересно от последните дни, не се сещам, температурите навън наистина са много високи. Затова се опитвам, ако все още имам някакви работни срещи или излизания, да са рано сутрин в 8:30 в 9, за да мога да се прибера и в най-големите жеги да не мърдам от вкъщи. Прави ми впечатление, че през последните 10 дни и всички роднини, приятели се обаждат често по телефона, за да питат какво става, добре ли съм, къде съм, шофирам ли, защо все още шофирам и така нататък. Което естествено от тяхна страна те се безпокоят и е много мило, но има един такъв момент на пренасищане да обясняваш постоянно какво става. Може би е нормално да съм и аз леко по-изнервена в тези последни моменти, когато си в очакване, когато е доста по-топло, когато от топлото имам чувство, че понякога ми се подуват, въпреки че визуално не е така, но имам чувството, че ми се подуват и ръцете, и краката. И така. Друго, за момента не се сещам. Надявам се скоро пак да се видим с новини. Чао за сега от мен!